Здравейте на всички! Това, което съм анализирал с моя опит, е, че живеем в един фалшив свят с фалшиви хора, без морал, без чест, без достоинство. Хората са интересчии, всеки си гледа интереса. Едно време е било по-добре. Хората са били равни, имало е човечност. В днешно време в хората няма човечност, което е най-важно. Хората са лицемерни, хората са злобни и, за съжаление, не са хора. Тази държава никога няма да се промени. Който и да дойде на власт, всеки ще гледа неговия си интерес. На никой няма да му пука за хората, какво правят, какво мислят и така нататък. Гарантирам ви го на 1000%. Така че, нито държавата се оправи някога. Ще живеем в фалшив свят, с фалшиви хора, с фалшив морал, с фалшиво достоинство. Достоинство няма и хора няма, за съжаление. Всичко е фалшиво. Фалшиви гърди, фалшиви усти, фалшиви мускули, фалшива душа, фалшив морал, фалшиви хора. 2024 година. Фалшив морал, фалшиви хора, фалшиви политици, фалшива държава, фалшива нация, човечност в хората нула. Затова аз обичам животните. Животните са номер 1. Хората вече не са хора. Чао, че бормашината почна отгоре да работи. Всичко хубаво на всички. За съжаление, живеем в такъв свят.